Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от столицата, откъдето започва българско участие. Николай Маринов в червения ъгъл в категория до 56 кг. Срещу него французът Селин Буайта. Добро представяне на нашите момчета и момичета на Европейското първенство по бокс за младежи и девойки, на което столицата ни отново е домакин. Сега обаче да се съсредоточим върху ринка, където Николай Маринов е една от големите ни надежди от Локомотив Русе. Започва доста агресивно срещу френския си съперник Селин Буайта, който почиваше в първия кръг, така че е по-малко изморен. Николай Маринов стартира шампионата с успех срещу Исмаел Гонзалес от Испания. С 5-0 съдийски игра, след това успя да откаже в първи рунд и полякът Павел Брах. И сега на неговия път е Селин Буайта към финала. Минимум бронзово отличие вече си осигурил Николай Маринов. Всички срещи от това европейско първенство наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. Да припомня добрата новина от следобедната сесия, класирането на Мелек Закифова за финала в категория при най-леките до девойките 48 кг. С бронз остана Анна Мария Дялова в категория до 57. Добре започна и вечерната сесия, след като Ясен Радев в категория до 52 кг. Се наложи с убедителното 5-0 среди си гласа за тунгареца Жолт Зуро и също е финалист. По същото време се проведе и среща на Ергюнал Сабри срещу сърбинат Омер Аметович. Достойно представяне и на другия наш състезател от 8 национали при младежите. Шестима са полуфиналисти. Да пожелаем успехи на Ники Маринов, възпитаника на треньора Алексей Рипчев. Добра атака сега, контрира и французнат. Интересен първи рунд между двамата. Доста наситена е вечерната сесия. Буквално след бройни минути на другия ринг беше започне още един българин. Трети последен рунд. Раунд 3. Стилян Христов срещу Иля Шакиров от Русия. Ще направим всичко възможно. Евентуално да проследим и неговия двобой. Да видим обаче как ще завърши първия рунд сега. Нашата надежда в категория до 56 кг. Николай Маринов. Другия полуфинал съперници тук са Всеволод Шумков от Русия и Адам Мохамед от Англия. По-високият е определено французнат. Иска да държи на разстояние нашето момче, което обаче налита много здраво. Края на този първи рунд. Мисля, че трябва да са доволни в нашия лагер и националният треньор Александър Александров, който виждате на вашите, дясно на вашите екрани, и личният наставник на Николай Маринов в Локомотив Русе. Още веднъж да повторя, в началото на преварата нашето момче се справи с испанеца Исмаел Гонзалес, убедителното единодушно съдийско решение 5-0, а след това отказа в първия рунд и поляка Павел Брах. Доста полесна бе програмата на неговия съперник Селин Буайта. Вижте колко по-висок като е от българския боксер. Казах вече от 8 наши национали. Минаха вече срещи на Ергюнал Сабри при най-леките срещу сърбината Омер Аметович. Ясен Радев се справи с унгареца Жолт Зуро. Третия ни представител в момента наблюдавате Николай Маринов, който е готов за втория рунд срещу своя френски опонент. Начало. Много внимателно трябва да бъде нашето момче, тъй като французът е доста така коварен съперник с тези дълги крайници. Добре се справя, по-компактен е в защита Николай Маринов. Трябва по-често да подготвя добре атаките си и да ги завършва. Със сигурност ще има предимство в близкия бой българинът. Неофициално предупреждение сега от румънския рефер. Сега един ляв прав на Селин Буайта попадна в главата на Маринов.
Добра контра тук, засече го. Съседателят на Локомотив Русе, да видим. По-важното е да успее да доразвие своите атаки. Спокойни са във френския лагер, така и в нашия щаб. Чувате подкрепа за Ники Маринов от неговите съотборници, от зрителите тук в зала София. Четвърти полуфинал е това от вечерната сесия. Има още доста български представители, за които ще стискаме палци. Добра атака сега тук на Ники Маринов. Жалко, че апърката мина в страни от целта. Добра комбинация тук. Отегли се с предимство. Убедително да точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. Into the blue corner, the boxer representing Russia, Osman Magomadov. Още един финалист, току-що стана ясно на останалия ринг Б. Осман Магомадов от Русия се класира напред за утрешния финал. Чуваме българи юнаци, подкрепа на Ники Маринов сега. Среща номер 293 на ринг Б при младежи в категория до 60 кг. Bout number 293 on ring B, immense lightweight category. Reference срещата, referee Сергея Санел, Беларус. Judges, Hungary, Bulgaria, Greece, Poland, Азербайджан. Активизираха се тук и двамата, размяна. В червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing England, Адама Зим. Синият ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Ихор Ковтун. Край на втория рунд. Мисля, че равностойно за сега вървят нещата. Надявам се, че в решителния трети рунд Александър Александров сега обяснява на малата ни Надежда как трябва да разгърне играта си. Има възможности и потенциал да надиграе той високия си френски съперник Селин Буйтай да се класира за финала. Ето, разбира се, няма да е лесно, но по-важното е сега да преодолее това препятствие. Последното преди сблъсъка за титлата. Докато си почива, да ви кажа, че на следващия ринг след броени минути ще излезе още един наш национал. Голяма надежда. Емир Джан Мехмед, категория до 69 кг. След това отново на ринга очакваме друг наш национал. Стилян Христов до 64 кг. И малко по-късно тази вечер и Николай Зафиров при 75 кг-овите. Сега обаче да пожелаем успех на Николай Маринов. Трети, последен рунд. Раунд 3. Червено срещу французна Селин Бойта. Трябва да покаже той, че е по-можещия от двамата. И трябва да допуска тези резки удари на французна. Добра тук серия успя да вкара в трупа на своя съперник със сирате на Локомотив Русе. Тук добре изкиваш с тяло, измъкна се от дългата дясна ръка на френския представител. Точно така, по същия начин трябва да работи и в оставащите две минути до края на тази среща. Втори полуфинал в категория до 56 кг на Европейското първенство по бокс за младежи девойки. Столицата, което наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. Нашето момче Николай Маринов в червен спортен екип срещу французна Селин Бойта в синьо. Сега неофициално предупреждение на румънския рефер към двамата състезатели да вдигнат малко главите. Добре се измъкна отново тук Маринов. Отново успя да вкара, макар и не е много силен, точен обаче, бе десния му прав. Добре се защитава. Сега отново добра серия и тук много добро изпълнение. На пода бе френския състезател. Според румънския рефер не е следствие на удар, се е подхлъзнал. Не съм тотално съгласен, но
Добра атака проведе нашето момче. Трябва да сме доволни. Още няколко такива. И със сигурност ще наклони везните в своя полза. Видяхме няколко, днес бих казал, спорни съдийски отсъждания за крайните победи, така че трябва колкото се може по-убедително да спечели точкуването срещу високия французин. Сега добре го притисна до въжетата, не успява обаче да материализира добре своето превъзходство там. Не трябва, ето сега много силно дясно круше. След това и ляво на Саим Бойта. Сега трябва да се оправи екипировката. Дясната ръкавица не е... И двете по-точно трябва да се... С много стриктен е румънския рефер. Глътка въздух и за двамата. Ето сега възможност да влезе с още по-голям хъс и злоба Николай Маринов в тази размяна. Добре тръгва тук. Измъкна се. Добри уклони с тялото. Трябва да продължи така. Добър десен прав попадна в лицето на Бойта. Точно така. Отлично се изправя тук Николай Маринов. Става зрелище матч, уважаеми зрители. Надявам се, че оставате доволни. Още повече с българско участие. Край. Наистина много динамично спорвам. Полуфинал. И двамата вдигат ръцете. И нашия щаб Александър Александров също. Да видим, да видим. Така с свито сърце ще очакваме. По физиономията виждам, че не е доволен от това, което показа Николай Маринов. Да видим дали ще бъде достатъчно за крайният успех и за класиране на финал. Ще има ли България поредния финалист на това европейско първенство? Очакваме румънския рефер да вдигне ръката с червен цвят. Прегръдка, фейерплей, разбира се. Победител по точки с неединодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision, the boxer from the red corner. И победа за България. Николай Маринов е финалист. Категория до 56 кг. Second out. Много доволен. Селим Бойта. Това си е за негова сметка. Наистина повече се раздаря нашето момче и заслужаваше победата. Не се съгласни в френския лагер. Проблема си е техен. Ники Маринов е финалист. Категория до 56 кг. Да видим сега и точките. 4 на 1 сарийски гласа. Доста успорно. 28 на 29. И всичките в този порядък. Така че нека да честитим на нашото момче Николай Маринов, който се класира за утрешния финал в категория до 56 кг. В синия ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Moldova. Владислав Гудзи. Така, уважаеми зрители, вече сме на ринг Б, където след броени минути бих казал, ще започне двобоя. Изключително важен за нас. С една от големите ни надежди е Мерджан Мехмед в категория до 69 кг. В момента се играе втория полуфинал в категория до 60 кг между Адам Азим от Великобритания в червен спортен екип и Игор Ховтун от Украина в синия ъгъл. След края на тази среща ще видим и Емирджан Мехмед. Програмата е доста наситена, след това трябва да бързаме естествено да отново да се върнем на ринка, където пък ще излезе Стилян Христов срещу друг руснак Иля Шакиров, категория до 64 кг. Разбира се, срещи с различна продължителност и не вървят едновременно. Тук в тази категория имахме представител Бождар Джуров, който отпадна още в първия кръг срещу силния представител Магомадов, който се класира и за финала в тази категория. Адам Азим от Великобритания в червено срещу украинецът Ихор Ковтун. Това е втория полуфинал. Категория до 60 кг при младежите.
Да припомня, освен Емерджан Мехмед, който очакваме след съвсем малко на ринга, тази категория 69 кг, него съперник ще бъде украинеца Юрий Закараев. Стилян Христов в здрав сблъсък с друг представител на сборна Иля Шакиров. След това имаме един матч да си отдъхне малко. Първия полуфинал в категория до 75 кг между друг руснак Джамболат Бижамов и хърватинът Габриел Вилчич. Трети и последен рунд. Трети рунд сега на този полуфинал между представителите на Украина и на Великобритания. И след това едва боят с българско участие. Последният днес на ринга от нашите национали в категория до 75 кг. Втори полуфинал ще видим Николай Зафиров срещу силния украинец Богдан Толмачов. И последните два мача от вечерната сесия днес в полуфиналните серии на Европейското първенство са при не най-тежките, категория до 91 кг, тъй като има плюс 91. Там съперница украинеца Максим Драчи и Уилфред Флорентин от Франция и Арас Доденас от Литва срещу Дмитрий Захарев от Русия. Надявам се ви прави впечатление, доста често споменаваме Русия, държавата с най-много представители в тази фаза. Разбира се, няма как да сме недоволни. Шестима от нашите национали на полуфинал. Отлично представяне за сега на възпитаниците на Александър Александров. Видяхте преди малко наживо в нашия ефир успеха на Николай Маринов срещу Селин Буайта от Франция с 4-1 серийски гласа. Преди това Ясен Радев до 52 кг разгроми с 5-0 унгареца Жолт Зуро. При най-ликите достойно представяне на Ергюнал Сабри срещу сърбинат Омер Аметович. Отново гласовитата украинска агитка. Виждам, че нашето момче вече загрява около ринга Емерджан Мехмед. Много титулован, въпреки крехката си възраст. Той от хасковския клуб Севданин Василев. Европейски шампион от Анапа 2018. 11-кратен републикански шампион. Казах вече родом от Хасково. Съвсем наскоро участва и в първото издание на TFC One в Кърджали на 17 август. Отново наблюдавахте в нашия ефир по-скоро. Където отлично се представи Емерджан Мехмед. Повечето от националите ни, почти всички бих казал, взеха участие в тази гала с се, голямо бъдеще. Втори раунд, раунд 2. А тук Ихор Спунс от Украина продължава да налита, но Адем Азим все пак се държи. Британската школа също. Край на този матч. Ще изчакаме да видим кой е победител, за да приветстваме на ринга и Емерджан Мехмед. Доста спокойни си от двата лагера, няма високо вдигнати ръце. Предполагам, че и двамата очакват да бъде вдигната тяхната ръка. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on points by unanimous decision. Into the red corner, the boxer representing England, Адам Азим. Адам Азим все пак е убедил съдиите, че е по-достойният за да се класира на финал. Да видим сега и предимството. 5-0, виждате 30-27. Доста е убедително, въпреки така някои фойерверки от страната на Юрий Ковтун. Това обаче не е толкова важно. Тук нямаме български участник. Сега вече насочваме своето внимание към синия ъгъл, където очакваме се появи среща номер 294. Емерджан Мехмед. При младежи в категория до 69 кг. Bout number 294 to ring B in men's at welterweight category. Рефер на срещата. Рефери
Nikos Putahidis, Greece. Judges, Poland, Hungary, Lithuania, England, Scotland. Червеният ъгъл, into the red corner, please welcome the boxer representing Ukraine, Yuri Zakharyev. Синият ъгъл, into the blue corner, please welcome the boxer representing Bulgaria, Емирджан Мехмед. Ето го нашето момче, виждате го вдясно на вашите екрани, сега се качва на ринга. Истина, голяма надежда на народния бокс. Отново Александър Александров в неговия ъгъл и неговия съперник. Традиционно корави са украинците. Юрий Закараев също успя да стигне безпроблемно от тази фаза на Еврошампионата. Нашето момче в първия кръг разглоби, бих казал, с 5-0 естонецът Максим Любимов. Буквално си поигра като котка с мишка. След това на 8-ми финалите се справи с чеха Милош Беранек, също с 5-0. Иначе пръв финал надигра и коравия турчин Топал Дохан, също с 5-0. Така че мачка всичко по пътя си. Емирджан Мехмед, да се надяваме сега да се справи с украинеца и заслужено да го видим утре на финала в категория до 69 кг. Надявам се колкото по-бързо започне тази среща, пък след нейния край да можем да ви покажем най-интересното и от битката на Рин Ка, където след малко ще излезе пък Стилян Христов. Жалко, така е направена програмата днес, че паралелно и на двата ринга се бият нашите момчета, но по-хубаво от това да имаме толкова много полуфиналисти начало на тази среща. В синьо Емирджан Мехмед, голямата надежда, срещу него украинецът Юрий Закариев. Seconds out. Планам, че си познават много добре. Последен рунд. Двамата боксори. Сега добър ляв прав на Мехмед попадна в главата на украинеца. Добри спомени имам от българо-украинските сблъсъци. Още в първия матч в днешната следобедна сесия. Много ще повторя Мелек Закифова. Отнесе буквално Олена Иванисова. От Украина с 5-0 сирийски гласа и ще спори за титлата в утрешния финален ден на шампионата на Стария континент. Сега обаче да видим какви ги върши Емирджан Мехмед. Контрира там опасно Юрий Закариев, също опасен съперник. Пита сега да изненада съперника с удар в трупа. Не стигна. Чуваме вече българи юнаци. Заслужава подкрепа Емирджан Мехмед. Сега видяхте колко атрактивно със задно кълбо се изправи. Естествено не беше това следствие на удара на неговия опонент. Отлично сега, много добро дясно круше попадна в главата, по-точно в брадата на Юрий Закариев. По-често трябва да виждаме такива. Неофициално предупреждение от гръцкия рефер за нашия боксер. И двама така доста са посвалили гардовете, предизвикайки съперника си да го атакува, но ще не се последва такива неумислени атаки. Отново много бърз десен на нашото момче. Сега определено украинецът тук е инициатора на този клинч. Не се намеси реферът. Вижте колко бърз с краката. Жалко, че не попадна сега. Хубав без замисъл. Десен прав. Още веднъж. Браво, браво на тук на Емирджан Мехмед. Украинеца се опита по особен коректен начин при излезето от клинча да не се ударва в тила на българския боксер. Отново тук прием от борбата. Би трябвало да по-строго, не само към нашия боксер да погледне гръцкия рефер, а и към украинеца с тези несвойствени, бих казал, движения от други спортове на Юрий Закариев.
края на този първи рунд. Мисля, че е така доста интересни моменти видяхме. Повтарям още веднъж, Емирджан Мехмед, европейски шампион от Анапа 2018. Родом от Хасково. Много боксери в тази категория. 29, затова се наложи да среща и в предварителния кръг в елиминациите. Още един съперник, въпреки това се справи нашето момче, което е от хасковския клуб Севдалин Василев с треньори Людмил Димитров и Пенко Хаджиангелов. И справо специалистите го определят като една от големите ни надежди в една от най-населените категории, 69 кг. Бързо мина за кратка почивка за двамата. Пожелаваме успех на Емирджан Мехмед в синия гъл срещу украинецът Юрий Закариев. Победител по точки с единодушно решение на съдиите. Winner on point by unanimous decision, the boxer from the blue corner, representing Moldova, Владислав Гуци. Малко по-предпазливо започват двамата. Но това е привидно. Искам да се захапят здраво. По-скоро Мехмед. Да. Клъвне няколко пъти своя съперник. Не знам защо гръцкият рефер постоянно, като прави забележки на двамата, е насочил към Емирджан Мехмед. Предполагам, че е тенденциозно. Ето поредни опити сега с приеми от борбата на украинеца да... Че му е време за едно официално предупреждение. Червения ъгъл into the red corner. Please welcome the boxer representing Bulgaria, Стилиан Христов. Тези аплодисменти са за друг наш национал, който в момента излиза на ринка. The senior ъгъл into the Надявам се да успеем да хванем финалния рунд. Сега обаче е много неприятно официално предупреждение за Емирджан Мехмед от гръцкия рефер. Имаше поне 4-5 случая, на които украинецът можеше да получи такова предупреждение за нечиста игра. Ето поредното сега. Равностоен втори рунд между двамата. Дано само това предупреждение да ни натежи. Сега отново добре се справи тук Емирджан Мехмед. И тук, ето, виждате непозволен удар за пореден път в тила на съперника. Не знам гръцкия рефер. Защо не се намесва и да накаже в случая напълно заслужено. Много ли чисто играе съперникът на Емирджан Мехмед. Отново клинч. Трябва да завърши така по форс-мажорни обстоятелства този втори рунд нашия боксер. Чуваме България юнаци. Защо се обърна сега? Ето това ще бъде предупреждение. Този път имаше основание. Навежда се сега и украинеца. Мисля, че и на него е време. Ето само неофициални забележки. Края на този втори рунд. Странно малко съдейство на гръцкия рефер. Все пак се надяваме нашето момче да убеди съдиите около ринга, че е по-достойния да стигне до финала. Ами такава е програмата, уважаеми зрители. В момента на другия ринг се бие Стилиан Христов срещу руснака Иля Шакиров. Пак ви казвам, ще направим всичко възможно да проследим поне третия рунд от тази среща. Полуфинал 64 кг. По радостта, радостните възгласи на публиката усещам, че добре започва матча Стилиан Христов. Готов е Емирджан Мехмед. Second out. Да завърши, бих казал, достойно
Трети последен раунд. Трети раунд в синьо име Джам Ахмед, в червено украинецът Юри Закариев. Трябва още по-агресивен да бъде в тези последни минути. Тасковския боксер. Има възможности. Може да тръгне на размяна, обикновено излиза с предимство от нея. Сега обаче не трябва да отстъпва така. Украинецът създава впечатление, че привидния е по-активния от двамата. Ето виждате отново колко не е много фейерплейски. Дига ръка, че е задържан и в следващата секунда веднага нанася удар. Много мръсна игра от страна на Юри Закариев, но и това го има. Ето поредно поясно хвърляне от страна на украинеца. А гръцкият рефер отново. Мисля, че достатъчно нечисти удари използва, за да получи едно официално предупреждение. Съседателя в червено. Трябва и Мерджан Ахмед да се активизира в тези последни секунди. Подхлъзна се сега. Има още време. Няма да стане с тези десни прави. Трябва и да кара тежката артилерия тук. Може го Мерджан Ахмед. Просто трябва да го покаже. Много трудно се играе срещу такъв противник, който буквално се опитва да развали мача. Ето отново удар в тила на нашия боксер. И отново гръцкия рефер. Не знам, доста странни поне за мен отсъждания. Последни секунди на тази среща. Трябва и Мерджан Ахмед сега да натисне и да покаже, че боксера, който е запазил повече физически сили. Ето пореден удар в тила на украинеца. Не знам, не го ли вижда. Гръцкият рефер отново се занимава с нашия боксер. Отдавна ли съм наблюдавал такова съдейство. Изглежда опитен. Отлична серия тук на Мерджан Ахмед. Втори раунд. Раунд 2. И отново удари в тила, непозволението, но неофициално предупреждение. Не знам до кога. Края на тази среща. Крайно внимание отделих на рефера на ринга. Да се надяваме, че съдиите около него внимателно са следили и са забелязали кой е боксера с повече качества, за да се класира за финал. Надяваме се сега да видим дигната сина. Синята половина на този полуфинал. Червено Юри Закариев в синьо и Мерджан Ахмед. Да видим какво е решението на съдиите. Единодушно решение на съдиите. Winner on points by split decision into the red corner. The boxer represented UFA Юри Закариев. За съжаление, победа за украинеца Юри Закариев. Мисля, че даря всичко от себе си Мерджан Ахмед. Да видим сега 4 на 1 сирийски гласа. Доста голяма преднина са дали поляка, унгареца и литовеца. Единствено англичанина е оценил по достоинство Мерджан Ахмед. За съжаление, Мерджан Ахмед ще остане с бронзов медал.